Защо трябва да внасяме продуктите от Турция, от Македония и от други страни? Защо? Защото са ни продали тези, които имат власт, за милиони, които са сложили в джобовете на американците. Знаете за плана Run Up, където и дойдоха двама американски сенатори да ни кажат какво трябва да правим. И какво направихме? Разрушихме всичко, унищожихме предприятията и сега ще ми говорите за икономика. Говорете за това, който е съсипал икономиката, за да може да се възстанови. Не може спекулата да се махне, ако не се махнат спекулантите. Как? Чрез закони, чрез наказание, чрез изследване. Никой не го прави това нещо. Почва бла-бла-бла да си говориме. Няма да си говориме, трябва да действаме и действието се извършва с политически средства. Ама тези политици, които са продали душата си на дявола, те нямат никакво намерение да го направят. На тех им е необходимо беден, слаб, измъчен народ, за да могат да се гаврат с него. Това се случва в момента. И аз казвам, истината е Исус Христос и истината е този, който може, който е направил небето и земята, който ни дава всяка глътка въздух, да обърнем внимание на него и на неговите ценности. Тогава вече нещата ще се оправят.